Има едно приключение, което примамва с живописни изгреви на райски плажове, запазни сред непрестъпни скали, отвеждащи ни в непознат подводен свят. Приключение, което разкрива изключителни растения и редки животни. Приключение, което е възможно там, където морето докосва една планина. Една планина, сътворена от диво-зелени гори, криещи цветя, символ на хилядолетия и дом на неповторими обитатели. Простори, сред които пропускат волни коне, а древни светилища и мистични обреди крият свръхестествени сили. Място, което препраща назад във времето чрез самобитни къщи и съхранени традиции. Приключение, разкриващо първичната красота на мощни реки. Това е едно незабравимо изживяване, което ще ви завръща отново и отново. Това е Странджа – приключение за сетивата.